Какво става, бат? Какво става, брат ми? Нищо, на работа съм, какво да става? На работа си. Вие значи имаш свободно време. Си поговорим нещо, искаш ли? Нямам, бате, аз бачкам на затвора. Затвора, какво бачкаш в затвора? Така, като има боища, да ги такова. Да участвам с тях. Ти нещо ме лъжиш, май. Казичене съм, батка, казичене. Така, на колко изглежда? Откъде да знам? На 16. Не съм. Колко си? Скоро съм на 23. На 23 пъти, ние сме набори. Но 3 съм, батка, ама. Какво да правиш? Чай, бе, как ще стана на 23? Както и да е, няма значение. Значи... Месец. Да ти задам един сложен и малко по-така задълбочен въпрос. Става. Искам да си кажеш мнението за християнството. Одобряваш ли го или не? По принцип, аз съм си мюсюлманин, но нищо против нямам за християните и те са хора. Ти си мюсюлманин, така е? Да. Добре, ти си мюсюлманин по традиция, защото майките и баща ти са мюсюлмани, или ти сам си възприел това като истината? Майка ми и баща ми са мюсюлмани. И ти покрай тях и ти. В смисъл такъв не си търсил, не си пробвал нещо друго, не си чел от другите вярвания, просто така се По принципно на Великден и такива неща съм отивал на това, как беше, на църквата да запалят свещ, понякога отивам да запаля свещ с моята приятелка и такова нещо. Аз нямам нищо против за християнската религия. Корана чел ли си? Чел съм, да. Тоест, спазваш ли всичко както е по Коран? В смисъл, както са празниците? Да, сега е Рамазан, Байрам и... Затова питам. Знам, че е Рамазан, затова питам. Как няма да ги пазя? Това си е добро нещо, Добре, а Библията чел ли си? Ядеш, 11 месеца ядеш, един месец да не ядеш, това е добро нещо все пак за хората, нали, да разбереш, нали, бедните как се чувстват, такова нещо, да не пиеш вода, да не пушиш цигари по цели дни, да не пиеш нищо. Добре, хубаво. Ще си говорим за Корана, ако искаш. Библията чел ли си? Библия не съм чел, батко, още. По принцип съвета, който мога да ти дам е да прочетеш и Библията. Не е да ти налагам нещо, просто е хубаво човек да има богата обща култура. Като има обща култура, това е хубаво нещо за един човек сега. И щом ходиш да палиш свещ на Великден, трябва все пак да знаеш смисъла. Ходя понякога. Знаеш ли примерно на Великден какво е станало според нас, според християните? Не знам. В смисъл, ти си отишъл да запалиш свещ на Великден, а ние на Великден празнуваме Възкресението на Исус Христос. За Исус Христос съм чул за някакви неща, такова неща, ама съм ги забравил. Но знам на Великден трябва да запалиш свещ и да отиваш до вкъщи, без да таковаш, нали, свеща, трябва да пазиш да не се угасне, това го знам. И да пожелаеш нещо хубаво, това знам. Значи то при вас се е получило едно такова преплитане между културни вероизповедания и между... Ти като етнически произход какъв си? Не те разбрах, батко? По етнос какъв си? Мюсюлманин съм, турчин съм. Турчин си, окей, това питам. Добре. По принцип на Великден, ние като християни празнуваме Възкресението на Исус Христос, защото ние не смятаме, че Христос е просто пророк на Бог, както в Исляма, знаеш, Мохамед е пророк на Бог. Но Мохамед си умира и Мохамед си има гроб и до там. В смисъл, Исляма не признава Мохамед като син Божий и като Месията. Всяка една религия, която е от Близкия изток, знаеш, тя е на основата на това, че се чака Месията. Мохамед е последния пророк на Аллах. На Аллах, разбира, и на Бога. А ние като християни вярваме, че Месията вече е дошъл и това е Исус Христос и чрез неговия житейски път и чрез това, което ни получава.
и чрез неговата саможертва на кръста и с неговото възнесение на небесата, той спасява нас грешните и нашите души, за да може ние да получим вечен живот оттатък. И на Великден, когато ти си отишъл да запали свещ, реално ти си почел това, че Спасителя на света, Исус Христос, истинният Бог, Сина на Бога, е дошъл на земята, борил се да отвори очите на хората, показал им е правилния път, след което е разпънат на кръста при Пилат, заради това, което прави, и се възнася и възкръсва на третия ден. Да. И ние го почитаме като Бог, не просто като пророк, както е Мухамед, ами като Бог. Може да му говориш на турски, ако искаш. И турски не разбираш. Можеш. Не разбирам немски. Ще ми знаеш много. Български. Български разбирам. Откъде си? Тук си говоря с човек. Мен само. Окей, чакам, няма проблем. Трябва да помогна. Чакаме, на стендбай сме. Колко беше 55? 5-5. Виж? Питай го дали вярва в Бог. Питате дали вярваш в Аллаха или в Бога. Моля? Дали вярваш в Бог, викам. Кой е този? Приятел. Няма да. Здрасти, брат ми. Здрасти. Кой питаш вас? Дали вярвам в Бог? Да. Вярвам. В кой Бог вярваш? И съм християнин. Християнин си. Да. Слава на Бога. Амин. Амин, амин. Говорих си сега с него на тема Бог. В какво вярва, как вярва, защо вярва. Ти... Мусулманин съм. А ти си... Вие сте мусулмани? Не, християни сме. Гледате за ми. Брат, не е за брат, оставим. И аз съм християн. Отил съм в църкви, знам за какво представлява въпрос. Но мисълта ми е, че ти си вярваш, ли? Да. Ако те питам нещо за Бог, дали ще може да ме говориш? Да. Добре. В момента виждам, че сме на ОМЕ ТВ. Okay. Чули ли си за езиците на Бога? Не се разбрах, извинявай, може да повториш? Чул ли си за езиците на Бога? Езиците на Бога? Скритните езици на Бога. Значи Бог, Исус Христос, е говорил на арамейски език. А езиците на Бога мога да го тълкувам, предполагам, като надписа, който е изписан отгоре над разпятието, който е на гръцки, латински и на иврит. Добре, супер. Ти си християнин, ли? Християнин съм, да. Имаш небесен език? Дали имам какво? Небесен език. Небесен закрилник? Небесен език. Небесен език? Да. Не съм чувал за такова нещо. Не мисля, че има такова нещо като небесен език. Значи то... Ясно. На колко си година, брат? 23. Аз съм на 22. Кажи ми нещо за този небесен език. Да науча нещо, може да не знам просто. А небесен език за какво представлява? Искаш да ме разбереш? Да. Небесен език е разговор с Бога и ти когато говориш с небесен език, тогава Бог разбира с теб всичко, дявол нищо не може да разбира с теб. Тоест нещо като изповед. Ти когато говориш с този език, тогава дявол не може да разбере. Тоест когато говориш с душата. Да. Разбрахте. Един човек, когато има небесен език, като се моли и се моли с този език, тогава дявол не мога да го разбере. Разбираш ли? Разбрахте. Зато, че ти още трябва да разбереш езици. Едно нещо виждам от теб. Какво виждаш? Едно нещо виждам от теб. Не мога да те разбера. Едно нещо разбираш от мен, просто не... Виж, заплатен да казвам. Едно нещо виждам от теб. Какво виждаш?
Я правите. Какъв е той? Христос? Христос? Да. Ага. Ти поп ли си? Не. За кого? За кого задържаш това нещо? Това е икона. Икона. Да. Щом си християнин, за кого задържаш това? Ти поп ли си? Всеки християнин има право да съхранява икона. Иконата е образ. Слушай добре. Всеки християнин се носи кръста. Така. Всеки човек, който вярва в Бог, се носи кръста. Но има едно нещо. Всеки, който вярва в Христос, се носи кръста. Но има едно нещо. Вярвай в Христос, за да нямаш прошки. Вярвай в Христос, за да нямаш прошки. Зато, че ти като си бил в този сайт да използваш хората към Божията воля, ти не си прав за мен. Моля те, чао. Не съм прав за тебе. Защо да не съм прав? Тръгна ли си? Божията воля. Не съм. Не сме си приключили. Няма мани готоя. Остават. Това ми е пределно ясно, просто много интересно подхвана. И аз за това просто не ми се искаше да приключвам толкова бързо. Аз мисля, че знам на къде щяха да избият нещата. В смисъл, той направи проблем, че имам икона. В протестантството отричат такова нещо, така че най-вероятно е протестант. Но аз се съмнявам да може да ми отговори адекватно. Това човек още не може да говори на български и се прави тук на... Не, каза някакви смислени неща, по принцип. Щом продължих да говоря с него, значи съм чул нещо смислено, ми направи впечатление. Както и да е. Добре. Да се върнем с тебе. Да. Ти, когато примерно усещаш една празнина, когато се чувстваш зле, когато се чувстваш изоставен, не имаш нужда от помощ, и когато се обръщаш към Аллах, когато се молиш на Аллах, ти усещаш ли неговото присъствие? Усещаш ли той наистина да е там? Усещам. Като се моля, нали? Моля се на него така, искам, защото съм на зор. В момента даже ми имат сумати проблеми на главата ми, моля се постоянно на него. И след време това нещо се получава, нали, което искам, след малко време. Не е така веднага. Добре. Знаеш ли коя е основната разлика между Аллах, Бога, в който вярвате вие като мюсюлмани? Те са едни и същи, брат. Бог е един, да, точно така, много правилно ме поправи, защото реално Аллах означава Бог. Но каква е разликата между последователите на Христос и тези на Мохамед? Основната разлика, брат ми, е в това, че ние като последователи на Христос, на нас ни е обяснено и ни е разяснено, че ние не можем да се преборим с греховността. Ние не можем да бъдем като Бог, не можем да бъдем като Месията. На нас ни е дадено пример какво да се стремим да следваме. И чрез покаяние и чрез искрено разкаяние ние можем да си спасим душата. Докато в мюсюлманството, в исляма това нещо го няма. Там се преследва един наръчник за живот. Защото аз съм чел Корана, аз знам как е сглобен Коран. Той е като наръчник. Какво да се прави и как да се прави. Но той не дава отговор на ключовия въпрос. А именно, кога Бог прощава? Защото ти не си праведен мюсюлманин. Няма праведен мюсюлманин, както няма и праведен християнин. Всички допускаме грешки, всички сме грешни. Да, тук си прав, всеки прави грешки. Точно така. Но ние като християни на нас, понеже това е големия въпрос, винаги опираме до този въпрос. Кога Бог ще ти прости? Когато се разкаеш. Искрено покаяние. Иначе, душата ти никога няма да бъде спасена. В исляма това нещо го няма застъпен. Там се казва следвай това нещо и ако го следваш по правилния начин, ще отидеш в рая. Обаче ти ще се провалиш при всички положения. Там няма нещо, което да те успокои, нещо, което да ти даде покой, нещо, което да те поеме като на ръце, когато се провалиш и когато се сгромолясаш. Защото ти не можеш да си праведен постоянно, ти ще съгрешаваш постоянно, както съгрешаваме ние. Всеки ден, всяка една секунда ние имаме мръсни помисли в нас. Най-малкото което.
И затова християнството, от логична гледна точка, нашия Бог, Исус Христос, Сина Божий, Той ни е дал най-важният отговор на най-важния въпрос. Как да си спасим душата? При положение, че ние не можем да я спасим чисто на практика. Ние не можем да сме Бог. Няма как да стане. Разбираш ли? Разбирам, как те не разбирам. И точно заради това нещо препоръчвам ти да прочетеш Библията, като е хубаво да започнеш от Новия Завет, защото от Новия Завет там започва учението на Христос. От Стария Завет това са ти житие на пророците преди Христос. А Христос е не просто пророк, както е Мохамед е просто пророк. И както и в Исляма Исус Христос е обявен просто като пророк. Той не е просто пророк, той е Сина Божий, той е Бог в плът и кръв, част от Бога, част от Светата Троица, защото ние като християни вярваме, че има един Бог Отец, има Бог Син, който е Исус Христос, има и Свети Дух, който живее във всеки един от нас. Да. Нашата връзка с Бога, това, което ни помага да се молим на Бога, е Светия Дух. Този мост, който е между нашия и онзи свят, чрез Христос ние го свързваме, чрез тази Света Троица. Да. Това вярваме ние като християни и когато човек повярва истински и отдаде себе си на Бога, тогава спокойствието идва неминуемо и нищо не може да събори този човек. И ти гарантирам, че ако ти се поинтересуваш и попрочетеш от Библията, аз съм проявил уважение към Исляма и съм прочел за какво става въпрос. Аз знам за Мохамед, аз знам за това как според Корана на него му е спуснато от небето, че е пророк. Аз знам и съм открил пробойните. Аз съм видял пукнатините в Корана. И съм водил дебат на тези теми. И точно защото съм открил пукнатините в Корана, точно затова Корана съм го оставил на заден план, защото той за мен не е бил фактор. Нещо, което има пукнатини, няма как да бъде фактор за нещо, което аз да вярвам с душа и от сърце. Но в Библията аз не съм намерил пукнатини. От литературата, която аз съм прочел през годините, всяко едно нещо може да бъде тълкувано, всяко едно нещо може да бъде оборано по някакъв начин. Дори, примерно, най-застъпените теории в момента за еволюция, голям взрив, чувал си 100%, но Библията не може да бъде оборана. И точно защото не можах да я оборя, затова в момента съм толкова възторжено вярващ християнин. И съвета ми, който мога да ти дам е наистина и ти да се поинтересуваш. И както си прочел Корана, така да прочетеш и Библията, защото си младо момче, надъхано гледам те, има живец в тебе, колкото повече четеш, колкото повече се обогатяваш, толкова по-напред ще стигнеш. Не ти го налагам, пак ти го казвам. Аз изпитвам уважение към тебе, като човек, като личност и като човек от различно вероизповедание. Но точно защото имам уважение първо като човек към теб и като отделна личност, аз искам да ти дам този съвет, защото това е начинът да спасиш душата си. Аз мисля най-доброто за теб, не те познавам, за първ път си говоря с теб, за първ път те виждам, обаче аз искрено тебе те обичам, защото ти си мой брат. Всички сме брат. Всички са брати и сестри по принципно. Точно така. И точно защото всички сме брати и сестри, аз искам най-доброто за теб. Пак ти казвам, не знам кой си, не знам какво си направил, не ти знам греховете, но не ме интересува. Защото Бог не го интересува, стига да се разкаеш. Истинското покаяние измива всичките ти грехове. И както си пълен целия с чернилка, целия с лоши спомени, целия с лоши постъпки, така изведнъж, като порой, с искреното покаяние и разкаяние, това нещо ще бъде измито от теб. И просто искам най-доброто за теб, брат ми. Прочети Библията, поинтересувай се, поговори в някоя църква с някой свещеник, ако трябва. Започни просто чисто образователно. Ей така, информативно, да видиш за какво става въпрос. Отдели си някакво свободно време. Обещавам ти, няма да съжаляваш. И силно се надявам един ден да повярваш и Бог да те спаси, да поемеш по неговия път и душата ти ще бъде спасена и от тук нататък до края на дните ти, колкото отредил Бога, гарантирам ти, аз лично ти обещавам, че ти ще живееш един много по-щастлив живот. Да, по принципно до миналата година, тая година дали ще успее това нещо. По принципно до миналата година моите приятелки на Велик ден или нещо за специално, все аз ги закарам до църквата и аз влизам с тях да запаля свещ, нали, за баща за майка за дядо и за баба нещо за специално така да помогнат за такива неща. И аз запаля с тях, нали, да се молим така. Но моята приятелка
нямаше религия, нямаше вяра. Не беше атеист, такива неща. Просто не са и кръстили, не са и такова, или как беше. Не се е покръстили, да. Не. Избягал църквата, когато е била малка. И майка й каза на мене, питай на нея, говори с нея, дали ще е християнка, дали ще е мюсюлманка. Аз говорих с нея така, майка ти иска това. И тя ми каза на мене, че иска да е мюсюлманка, нали? И казах добре, и тя си взе решението си. И казвам, добре, ще отиваме при един мой познат това на ходжа. Отидохме и сега продължава се живота, е така мюсюлманка стана миналата година. Ами, ще се моля и за нея по същия начин, както и за теб, да открие пътя. Аз не искам да го казвам по начина, по който по принцип трябва да го кажа, защото не искам по някакъв начин да те обиждам. Но ще го кажа както би трябвало да го кажа. Аз ще се моля за теб и за нея да откриете праведния път, правилния път. Защото не е това правилния път. Не е това правилния път. Майка и баща и доведената баща и те са християни. Да. Доведената баща и много ме мрази. Защо? Защото си мюсюлманин? Първото турчен съм, второто мюсюлманин съм, пък третото се работя на различни места. Сега от половин година съм тук в затвора, бачкам като да успокоя хората, ако става нещо грабеж, мрабеж, като охрана, като пазач нещо бачкам. Разбрахте, да. Но то ме се сбачкам последно, разбрах ситуацията каква е. Значи, има хора с предразсъдъци. Има хора, които само като разберат, че си турчин или че си мюсюлманин, веднага те заклемяват. Това са глупости. Казвам го, защото аз бях такъв човек. До момента, в който не се запознах с повече хора не ми влязоха в живота, включително и много турци. Аз имам турци, които са ми изключително добри приятели. Изключително. Моите всички приятели, приятелки са християни. Слава на Бога. Много добре се разбираме. Аз до 3 години, даже до 4, извинявам се, излагахта, до 4 години не знаех българския. Въобще не знаех. Нула. Си го научил по твое желание? Аз се израснах в едно село, там повече са турци, говорят на турски, въобще български няма. Госпожата влиза на българския, нали? Тя говори на турски. И всеки се оплакваше така. И така си изкарах образованието, така. И като викам, аз си взема на ръце, викам да се науча български както трябва. И с моите приятелки, така, около тях се научих така български. И ще говоря на български. Когато говоря със себе си, нали, така, за нищо, пак говоря на български. Мисля на български, въобще не говоря на турски. Това е... Аз съм много впечатлен като цяло. Наистина ти говориш наистина много добре. Похвално е при положение, че ти си от друга етническа група и ти сам избираш да говориш в свободното ти време, когато си сред познати, сред приятели, говориш на български, мислиш на български. Да. Това е много хубаво. Аз наистина като българин го оценявам. Като българин го оценявам с цялото ми уважение към теб и към твоя етнос. И също така за компанията, в която си, че са повече християни, затова също те поздравявам. Просто единственото, а от това, което слушам, ти си изключително готин човек. Наистина ми правиш много добро впечатление. Аз си взел някакви лоши решения. Имало е момент. Взел си лоши решения. Да, аз не отделям хора. Аз имам приятелки цигани, приятели цигани, българи, турци, всякакви има. Аз не отделям никой. Няма какво да отделяш. Защо трябва да отделяш? Всички сме хора. Но има хора, нали? Ма питат, що общо е с тях, що имаш общо с него, що имаш общо с нея. Викам, че аз не отделям никой. Значи... Това си е мое желание, нали?
с кой как ще говоря, с кой как ще комуникирам. Бог, Исус Христос, точно това казва, че ние всички сме равни пред Него. Да, Няма значение какви сме и откъде сме. Всички сме равни пред Него. Както е бил равен римлянина с обикновения израелтянин. Всичките са равни пред Бога. Всичките са едно. Без значение, че един е на много по-високо стъпало от другия, чисто иерархично в институционален план тогавашен. По същия начин нещата стоят и днес. Ние сме равни. значи ти откъде си? Аз съм от Кюстендил. От другия край на България съм. Аз съм от Бяла Варна. Това къде е? Варненско? Да, Бяла Варненско. Варненско. Аз имам познато много от Шуменския край. Може, аз навсякъде имам, от навсякъде, от Кърджали имам, от Хасково имам, от Шумен имам, от Ямбол имам. От навсякъде имам аз познати. И аз съм, Бог ми даде здраве да пообиколя, малко да се срещна с хора, Хубаво е да срещаш различни хора, хубаво е да проведеш разговор с малко по-различен човек, който е видял, пробвал други неща, минал през повече неща, съгрешил в много неща и осъзнава грешките си. Иначе на колко си? На 23 съм. На 23. Иначе виж, махни се брадата и мустака си като мене, ще приличаш на 17 годишна лапи. Да, аз като си махна брадата и мустаците съм като 13 годишен. Мен приятелката ме накара така по телефона, вика махни си ги, и ги махнах и ко станах и сега хората ми викат ти как си на това, бе? Ти няма как ти 17 годишно, 15, на 15, на 14, така ми говорят на мен. Такова е. По-добре така, на по 40 ще изглеждаме на 20. Какво? Ами да, това си е истина. Брат ми, на мен беше изключително приятно да си поговоря с тебе. И това, което последно искам да ти кажа, по-скоро да се повтори и по третия най-вероятно вече. Наистина имаш огромен потенциал. Видно е, че си интелигентно момче, видно е, че си минал през много. Личи ти по погледа. Наистина, съвета ми е да използваш тази вечер като един вид знак, нещо, което ти се спуска отгоре, нещо, което просто е трябвало да се случи, за да може ти да потърсиш свещеник или да отидеш да си вземеш Библията, но по някакъв начин... Тук ли си, че нещо прекъсна? Прекъсна заради интернета. Това нещо тази вечер да ти бъде като знак, ти да се поинтересуваш от християнството. Не ти се налага, не ти си. Просто да се поинтересуваш. Да, аз таман това казах, то се е прекъснал интернета. Викам, че аз имам мерак да прочета, нали, Библията, като имам... Слава на Бога. Ще правя това нещо. Ти си уникален човек, ти си изключително готин човек. Благодаря. И аз супер много се радвам, че си говорих тази вечер с теб. Желая ти всичко най-добро, брат ми. Желая ти супер прекрасна вечер. Ако поддържаме връзка, аз много ще се радвам. Нямам проблема. Аз даже сега като зареждам телефона, ще пиша от Инстаграм, нали? Здравей, как си е, така. Супер. Радвам се. Лека вечер ти желая и всичко най-добро. Жив и здрав! Всичко най-добро за вас. Лека.